الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين ये आयात सुराले 140 до 172 и преводе на тези стихове, че никоя душа не може да умира, освен това, че ако е решение на Аллах, това е решение напълно от Аллах и който иска добрина от света, ние от това ще дадеме на него и който търси добрина от отвъдния живот, ние ще дадеме него от това и те, които са благодарни, ние наистина ще възнаграждаваме и колко пророци са дошли,
с тях има някои други набожни хора са воювали и те не са били слаби, никаква беда, който те са получили по пътя на Аллах и те не са показали слабостта и те не са страхували срещу враговете и Аллах е с търпеливите хора и те не са говорили освен нищо друго, че те са казали, че о нашия повелител, прости ни нашите грехове и нашите слабости също, и нашите стъпки да бъдат здрави и силни, и срещу неверниците ни помогни. Тогава Аллах е дарил на тях възнаграждение в този свят също и от въдния свят много красиво възнаграждение Аллах е дале и Аллах е с добри хора и с търпеливите хора. Втория част, който съм рецитирал, тези хора, които са убити по пътя на Аллах, не мислете, че те са мъртви, те са живи и Аллах прехрани на тях и те получават благи вести от Аллах Тала и които останали са зад тях, които не са срещнали още, те няма да страхуват от тях и няма да тъгуват те за тях и те получават от милости и благи вести от Аллах Тала, че Аллах Тала никога не губи възнаграждението на праведните хора. Аллах Тала, слава на Аллах Тала, милост на Аллах Тала, че Аллах Тала на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, джамата на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, такива хора е дарили в джамата на обещания Месия, които изпълняват своето обещание и знаят духът на изпълнение, духът на обещанието и изпълняват така. Не само, че изпълняват, дават толкова прекрасни примери, че няма никъде друг пример, че те такива жертви дават, не само богатството жертват. И къде са, ако има въпрос, къде са хората, които жертват своето богатство заради Аллах Тала, тогава джамата Ахмадия пред всички стои и казва, че ние жертваме в името на Аллах нашето богатство. Ако време има за жертва за времето, тогава джамата Ахмадия жертва за своето най-ценното време в своя живот. Ако гледате как жертват своето уважение, как хората обиждат на тях, и вие ще гледате примери в джамата Ахмадия. Ако живота заради исламска религия да бъде вакф, да дадат живота за религия, тогава ако искате да гледате, тогава в джамата Ахмадия има такива хора. Ако жертва за живот, истинския пример искате да гледате, тогава история на джамата Ахмадия е пълна с това и има и слага история печат върху това. Значи никоя такова жертва, който Аллах Тала е казале и заповед дале и заради Аллах Тала да бъде тази жертва, тези примери, освен джамата Ахмадия, вие няма да гледате никъде. И слава на Аллах Тала, джамата Ахмадия Аллах Тала само заради тези жертви е създале. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам днес такъв джамат Аллах Тала е дариле, че за който джамата Ахмадия жертва на своето богатство, своя уважение, своето време, своето деца и своята душа. И не избира времето, винаги са готови да жертват всичко. Но има и такива хора, които заради не знаят, няма знание, че и говорят такова, който един вярващ, един праведен човек не трябва да говори, или заради състоянието такива думи говорят, за който може тези хора, които няма толкова силно възпитание или малка информация, те върху тях действат тези слаби думи. Някои хора даже и пишат на мен също, на Хазур, че това, който изпитание вече се удължава и ако само да бъде, че проблемите и трудностите и изпитанието време се удължава,
тогава Аллах Таала да даде амин. Аллах Таала да улесни това нещо, защото това не е нещо, защото когато се прекаляват да създадат проблеми или да измъчват, тогава пророците и техните джамати дигат, че и молят на Аллах Таала и дигат своите ръце за молитва, но такива думи, които са свързани с светските средства или чрез светските интереси, където личи, че те интересуват повече на светските дела, това не е делата на праведните хора, на момин. Един човек ми е писале, че както се измъчва в джамат Ахмадия в Пакистан, ние трябва да плачеме пред света, трябва да плачеме пред света, трябва да оплакваме пред света. И чрез МТА повечето време трябва да плачем и да оплакваме чрез МТА на света, че как ни измъчват и как ни обиждат и как жестокост има, трябва да дигаме глас срещу жестокост. От неговото писмо аз съм разбрал така, че като светския начин, като светските хора дигат шум и правят стачки или пред света оплакват и дигат глас, че ние сме наивни. И тогава тези държави, които са срещу нас, може да обръщат и да дадат на нашите права. И това проблем или трудности да бъдат вече далече от нас. И той казале, че моя един приятел шии, те, които шиити секта има или група има, те казват, ако с нас да бъде така, ние веднага стачка дигаме. Или това праваме, онова праваме, но срещу жестокото ние дигаме глас. И ако малко само да бъде сравнение като вас, ние дигаме гласа в света и оплакване. Ахмедици защо не правят това? Ахмедиците, техното дълго, вече голям период е станало и за това период е увеличило върху тях, че те не оплакват. Първото трябва да помнете за въпрос за това, че когато ние казваме, че ние сме джамата на Аллах, тогава ние също това трябва да помниме, че джамаат на Аллах не вярва на средства на света и нето използва светски средства, и защото джамаат на Аллах, който е наистина от Аллах, никога не помага светските средства, защото светските средства не са без условия. Без условия и без цел не са помощи на светски средства. Некакъв начин те използват, когато помагат светските средства или светските хора, на някого помагат, тогава има те искат да използват и един истинския вярващ човек никога не може да приема мата насрулла от праведните хора, когато дигат глас пред Аллах Таала или плачат пред Аллах Таала, тогава това те дигат ръце при Аллах Таала и молят. И всеки път, когато ние имаме някакъв проблем или някакво изпитание, тогава ние навеждаме пред нашия Аллах и молиме и покланяме и от неговите блага и от неговия помощ търсиме. Тогава ние гледаме нови и всеки ден нови пътища или нови шансове за напредък и за успеха. Днес всякъде в джамат Ахмадия в цял свят е разпространена и в света 204 държави джамат Ахмадия е разпространена. И нема това, не гледате, че Аллах как отваря новите успехи и нови напредъци. И всеки ден ние гледаме тези милости от Аллах Таала. Само не трябва да притесняваме само заради това,
че в една държава имаме някакво възпитание, някакво проблеми, някакъв проблем или период е вече много дълъг е станале, само да гледате, че как милостите на Аллах Тала с нас са и колко са разпространени, че да, въпрос това има, че трябва да използваме светските средства, да, това Аллах Тала също е казали, че да използвате светските средства, това не са ви забранени, но и слава на Аллах Тала, на който вътре в границите, както ние използваме в тези светски средства, и ние трябва да използваме тези средства в ограничени начин. Ние също обясняваме на света също, че как джамаат е измъчен в Пакистан, и ние също казваме на света, че ако да бъде заедно, ако няма да спират на техните жестокост, тогава никой няма да бъде защитен от тези измъчвания. Те вече разпространяват от една държава на друга държава, света вече гледа. Но сега, когато всичко обясняваме, нашето упование не е към някоя държава и не е то на някое управителство и не е то към някоя организация, който гледа човешките права. Нашето пълно упование е към Аллах Тала. И това тема най-важно, аз от преди 2-3 седмици аз обяснявам, че всичките резултати, всичките дела, резултати на отдела, ние трябва да погледаме към Аллах Тала. Ние вършиме дело и гледаме, уповаваме на към Аллах Тала. Това е величието или характера на един праведен човек. Вместо това, че тези хора, които чупат нещата, стачки, видят, говорят, стрелят, точно те отмъщават на срещу себе си, други хора отмъщават чрез тези лоши дела, когато вършат, защото на тях Аллах Тала не е обещале, че на крайната победа, последната победа ще бъде с вас. Защото Аллах Тала е обещале на джамаат Ахмадия, че всичките измъчения и всичките жестокости, които вършат с вас, и как имате проблеми, след тези всички проблеми и измъчвания, които от държава или от управителство или от публика, те, които как ви измъчват, това Аллах Тала е решиле направо, че Той ще ви дари тези възнаграждения и скоро ще получите, който Аллах Тала избран милост, който е много важен милост на Аллах Тала. Чрез този милост вие ще бъдете наследници на блага на Аллах Тала в този свят също и от въдния свят също. Тези жертви, които вие давате, тези примери, които вие оставате, това никога няма да бъдат губени и крайна победа ще бъде на вашия. И най-добра рецепта, който е за победата, е за успеха, това е най-силното оръжие или най-добрата рецепта, е молитви. Колко молитви ще правите, толкова бързо ще бъде разрешено вашия проблем, че от нападението на врагове, колко много вие ще обръщате към Аллах Тала и ще принадлежите на Аллах Тала, толкова бързия начин Аллах Тала ще показва на вас на своя сила и ще показва чудеса с вас, помощта на вас. Значи нашето мислене и на светските хора мислене съвсем много голяма разлика има. Ние сме правили бед на обещание Месия на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, който Аллах Тала с когото Аллах Тала е обещале, че крайна победа ще бъде с теб и Аллах Тала ще открива вратите при теб за напредък. Както аз съм казал, че ние всеки ден тези чудеса гледаме, с другите няма такива обещания. Както ни дават пример за шиитите или на друг някой пример ни дават, аз никъде не гледам, че когато те правят стачките и те са включили своето сел или са преуспяли, да, чупат, огън палят или убият или шум дигат, още повече раздор дигат.
още повече раздор създават и неспокойствие в света. Както съм казал, че жестоко, отмъщението на жестокост е само жестокост. И ние няма да праваме това. Искам да дам един пример тук, че както съм казал, че света, ако помага на нас, или на набожните хора, света гледа своето полза, своя файда гледа също. Никога света не помага на никого без цел. Преди няколко дни една статия беше в вестника, че мусулманите са дошли тук да създадат раздор и трябва да изгониме в Европа мусулманите. Тогава нашия главен съдия е казал, че не, исламска религия изпълнява на държавните закони и ислам ни учи, че трябва да обичаме на своята държава и да уважаваме на законите. И така другия вестник и те казали са, че вие да съветвате на другите мусулмани. Тогава ние казахме, че добре, ако вашия вестник ще даде нашите думи, тогава когато ние сме изпълнили, тогава техния, който тогава са отказали да пишат тези думи и са оправдания има, че има и някакви такива теми сме получили. Някога после ще гледаме и така са отказали да пишат. Това са оправдания от тях. Истината това е, че в тях нямаше това сила, храброст. Те не са били храбърни, че срещу другите мусулмани нещо да пишат и те да сърдат, защото те не са праведни хора, те не са справедливи хора. Страха е било в тях, че как да пишат срещу други мусулмани от джамат Ахмедия. И когато гледат, че колко са жестоки мусулмани някои, и тогава те още страхуват от тях. Аз често, когато говоря на преса и на лидерите на политика или в парламента, аз казвам, че никога не бъдете на двойно лице. Трябва да бъдете храбри и да казвате истина. И често признават пред мене и казват, да, имаме тази слабост, че ние страхуваме. Някои казват направо това, че ние няма да казваме открито това, че нашите сели това са, заради който ние сме планували, но истината това има, че ние пред света говориме праведни неща, но нашите сели и нашия полза е собствена. Това ние искаме да получиме селта ни. И това е техното състояние, където хората ни казват, че ние да погледнем към тях или да търсиме помощта от такива хора, които тези, които държат две лице, ние не можем да оплаваме на тях. И няма и сила в тях, че те да разрешат нашия проблем. Един вестник не иска да даде от нашите истински думи, откъдето личи, че ние мусулманите обичаме държавата и изпълняваме законите. Не сме срещу закона. И където трябва да бъдат мусулмани, хора да не мислят срещу ислама нещо такива. И такива хора трябва да помислят, че които ни дават съвета, че как може да гледаме към такива хора и да търсиме помощта от тях. И как да уповаваме към тях, ако всеки един ахмедиец да уповава напълно на Аллах и да разбере упованието на Аллах и да изпълнява, тогава къде и къде ахмедици има проблеми или измъчват на ахмедиците, това иншалла тала ще бъдат разрешени и чрез само молитвите ще литат в вятъра тези проблеми. Но условието това има, че трябва да молите както трябва да молите, както Аллах е казале. Ние също това трябва да помниме, че в джамате, в Пакистан или в другите държави, как измъчват на джамате Ахмедия от чуждите или от държава или от правителството. Тези, които жестокости вършат срещу джамате Ахмедия чрез закона, това не е от днес дадено. Това не е от преди 2-3 века. Това е от тогава има.
когато Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам е казал, че аз съм обещания Месия от Аллах Таала, и той, когато е създале в името на Аллах един джамаат, и неговият джамаат от началото е посрещнале тези жестокости и проблеми. Даже едно време е дошло такова, че когато даже това само помислили, че той трябва да пусне, той трябва да присели от своя родения град Кадиян, който неговите прадеди са били от векове, са живели в този град. И той не били защитени там. Ако малко още да помислиме назад, тогава да гледаме нашия скъп пророк Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, неговия живот. Само така е прекарали неговия живот, че всекъде врагове и се са измъчвали неговия красива, любима съпруга, която била като милионерка и безброй роби има, която е била най-богатата жена в Мека. Тя, когато е приела ислам, Хазрат Хадиджа разияллаху таала анха, как е била измъчена и как са в старите години пуснала своя дом, и не само, че пуснала е дом, даже дълго време била в най-беднотия и са били затворени в една долина, където нямаше вода, нямаше храна, нямаше и легло, нямаше и къща. И тези трудности и тя е починала, и това е била причината на нейния смърт. И тя всичко е била търпила и всичко. Само заради Аллах, само заради исламска религия е търпила всичко. Само заради една добър сел. Само заради това надежда, че заради тези жертви Аллах Таала е обещал, че Аллах ще помогне на праведните хора, които Аллах Таала ще изпълни. Самия Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, ако да гледаме как хора са измъчвали на него, 13 години той е бил измъчван, как с тоягите, с камените, с оръжията, как са негово опитвали за да не само, че той е търпиле всичко, даже той е търпиле на жертвите на своите последователи и своите близки. И когато хора са казали, че моли лоша молитва, че Аллах Таала да наказва на тях, и тогава той е казали Аллах Таала да помогне на тях и да напъства на тях. Когато хора са следвали на него с камъни, и той е казали, че това е било много труден ден за моя живот. И тогава, когато Аллах Таала е решил, че Аллах Таала ще унищожи тази народ, и Аллах Таала изпратиле при него ангел, и Аллах Таала е казал един планина да падне върху тях и те да бъдат унищожени. Но Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казал, не, о Аллах, от тях ще бъдат, от техния поколение ще бъдат добри хора, и те ще ти приемат, и те ще ти поклянат, и те ще бъдат управят своя живот и ще бъдат спасени. След приселването на към Мека, враговете са нападнали и са налагали войни с тях. И това е една дълга история, обширна история, където се личи, че търпение и без милост, как са вършили срещу тях. Това история е писала, дълга история и обширна история. Това всичко Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е търпиле. Той трябваше да търпи, защото за всеко едно дело той трябваше да даде един пример от себе си за търпението, за всекакъв начин. И неговите последователи, които са били, те толкова са дали ценни примери от себе си за жертвите, само заради това, че те са гледали учението на Аллах Таала, че Аллах Таала е обещал за последната победа или крайната победа ще бъде с тях. И Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, нашия скъп пророк, е казал, че последно време на моя образ или като мен точно един човек ще идва обещания Месия. И Хазрат Масия Мауд алейхи салам точно това е казал на своите последователи, че това жестокост и измъчение ще бъде свързано с моя джамаат и с мен.
ще бъдат такива трудни времена. И той казале, моето път не е като пътя на светя, а това е на пътя на тръни. И никой лесно не може да, всеки един, който човек влиза в джамате Ахмедия, той това да разбере, че трябва да търпи с проблемите. Трябва да някога новите ахмедици, попитам аз само да гледам, че те дали знаят нещо, новите ахмедици, че Ахмедия джамат не е нещо улеснение, че айде да получиме нещо от джамата или нещо. От Англия имаше среща с хората и аз съм попитал от тях, защото той е бил от Пакистан. И аз съм попитал от нов Ахмеди, че ти за какво си приел джамат Ахмедия, и той казале, аз съм готов да приемам всекакъв проблем. И аз съм приел с много мислене. Някои жени са оставили своя дом, своя държава, своя всичко. И не само са оставили заради това нещо, че те ще получат улеснение или нещо, защото те са обещали, че света, религия ще бъде над света, над всичко ще бъде. Те са обещали това на време на Бед и са разбрали, че живот и смърт е само на ръцето на Аллах Таала. И късметли са тези хора, които са показват своя постоянността и здрави стъпки, и Аллах Таала е обещал на тях, че те ще получат рая в този свят също и те ще получават рая в отвъдния свят също. Това не са само от уста думи, това е история на джамат Ахмедия. Вие, когато гледате тези случки, са напълно, толкова много са случките от хората. И когато тези жертви показваме пример от тези жертви, че джамат Ахмедия как дава жертви заради Аллах Таала, че някога човек се очудва, че дали някой такова жертва може да даде по това време. И както съм казал, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам, обещание Месия, от началото ни е обещале, че това ще бъде. Но всичко, когато гледате и всичко, когато посрещнете, и това и ние казале, че когато всичко ще бъде върху вас и вие да не бъдете далече от вярата, да не ослабвате в вярата, да бъдат здрави стъпки на вашите в вяра, затова Аллах Таала ви обещале, че ще получите възнаграждение в този свят също и отвъдния свят също. И затова Аллах Таала е много место е писале в Коран Карим. Тези стихове, които съм рецитирал, превод вие сте слушали. И в това е същата тема Аллах Таала е обещале, че живота и смъртта само със всеки един е свързано и само е в ръцето на Аллах Таала. Аллах Таала, където ние обяснили, че живот и смърт само е от решението на Аллах Таала. Враг може колко иска, може само да оплаши на нас за смъртта. И въобще не интересуваме, че ако да бъдем убити, ако по пътя на Аллах да бъдем убити, тогава това е блага вест за нас, че ние да умираме по пътя на Аллах Таала. На всяка година ние гледаме, че когато един човек е бил болен и близо до смъртта и неговия приятел е отишеле и плакале на приятел. И този човек е мислиле, че може той страхува за моя смърт и той е попитале: Халид, ти колко пъти си между кръга на враговете и толкова си бил храбър, че очудваме. И защо страхуваш от смъртта сега? И тогава Хазрат Халид, последовател на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, казале: дигни кърпа от мене. И гледах, че всека една инч има, значи той казале: дигни кърпа от моето крака, че цялото тяло е било с белези на раните. Той казва: аз не плача заради това, че ще умра. Аз съм винаги мечтал, че да бъда мъченик, но тези, които рани гледаш на цялото ми тяло, те са свидетели, но аз не съм получил това възнаграждение да бъда аз мъченик. Аз умирам на легло един нормален смърт.
И аз страхувам това, че дали заради моето дела, заради моето слабости или грехове, аз не съм станал мъченик и получавам естествен смърт. И дали Аллах не сърди на мен, че той не ми е дал смъртта на един мъченик. И това е било тръпка в тях, че те как, или да разбере човек, че как са желаели. Това е състоянието на един последовател на Хазрат Мухаммад ﷺ. Аллах Таала на такива хора е казали, че те влизат в рая на директно, все едно гаранция за тях за рая. Че те искат само да бъдат жертвени, да дадат жертва от душата, че те да бъдат измъчени. Да разберат в това време един още пример ще ви дам от обещания Месия време. Хазрат Сахбзада принц Абдул Латиф, когато цар падиша много пъти е казали, че откажи от обещания Месия, откажи от джамата Емдия, само в ухото ми кажи, тогава аз ще ти спаса твоята душа. Но той е дале като че така да казваш. Той всеки път казале, че днес ако Аллах ми дава този смърт, който е като смърт на възнаграждение, тогава аз заради светския живот, защо да отказвам от този смърт? Какъв прост въпрос ми даваш или какъв прост бизнес или дело свърза с мен? Това е величието на един момин, че той е готов да жертва своя душа в името на Аллах Таала. Аллах Таала е казал в Коран Карим, че те никога не стават слаби, които те получават проблем или беда по пътя на Аллах Таала, и те никога не показват слабост от своето и никога не страхуват от своя враг, и Аллах Таала обича на търпеливите хора. И днес нашите врагове също така, това е болка на нашите противници, че защо те не страхуват от смъртта? Защо те не търсят прошки или не идват към нас, че стига вече тези жестокости и простете ни? Защото те не знаят, че един Ахмедиец само гледа към Аллах Таала и само да получи удоволствието на Аллах Таала. Винаги труди, че как да получи близостта и удоволствието на Аллах Таала. Аллах Таала ни е училе, че една молитва, че Аллах да бъде доволен от нас, и винаги да молете, че да бъдат здрави стъпки в вярата, защото здрави стъпки идват от Аллах Таала в вярата. И тези света винаги желае, че вашата вяра да бъде слаба и всичките сили използва света да не действат това светските средства на вас. И Аллах Таала ни училе: Раббана гфир лана зунубана ва исрафана фи амрина ва саббит ақтамана вансурна алал қаумил кафирин. Че о нашия повелител, нашите грехове да простиш и нашите слабости също. И нашите слабости да простиш, и нашите грехове да простиш. И да нашите грехове да простиш, и нашите слабости също да простиш, и спаси ни от греховете, и прави ни здрави стъпки, и срещу неверниците дай ни победа, дари ни победа. Амин. Или това може да казваме, че чрез нашите дела, които ние сме вършили грехове или слабости, някои греха или грешки сме правили, Аллах Таала прости на нас нашите грехове или слабости. О нашия повелител, прости ни. И където Аллах Таала
на всеко едно дело. Аллах Тала ни е училе молитвата, че за всеко едно дело ние да молиме. Там също Аллах Тала ни е училе, че успехи само са свързани с молитвата. И затова покланяте на Аллах и търсите чрез молитва помощта и победата от Аллах Тала. И когато с чисто сърце, с цялата душа, с чисто сърце вие ще покланяте при Аллах Тала, тогава в този свят и отвъдния свят Аллах Тала ще ви възнагради. И както съм казал, че в това тези стихове Аллах Тала е казале в още по-силна вяра Аллах Тала ни е подкрепале и е дале надежда и обещале Аллах Тала. Аллах Тала ни е казале, че това тези хора не са мъртви, които са мъченици, са станали, те не са мъртви, те са живи и не казвайте на тях, че те са мъртви. Че второто тълкование това има, че никой да не остане отзад да изпълни селта му. И друго това е, че по пътя на Аллах Тала, когато човек умира и става мъченик, тези праведни хора, Аллах е казале, че не казвайте на тях, че те са мъртви. И Аллах Тала е казале на техния кръв, Аллах Тала ще отмъщава от тези враговете. Второ това, че тези мъченици, които са, тези, които са останалите, те няма да ослабват. Това възнаграждение от мъчениците група винаги ще бъде радост и тези мъченици пред Аллах Тала. Такова ниво и възнаграждение ще има и Аллах Тала дава на тях прехраната, чрез който те ще бъдат много доволни от Аллах Тала. Техния смърт въобще не е смъртта, който човек трябва да съжалява или да плаче, защото тази смърт дарява на тях радости и благи вести от Аллах Тала. Те радват това, че когато отвъдния живот те ще получат радостна новина, блага вест от Аллах Тала, че те както са жертвали, това е една голяма група са и те ще радват от това също, че техна жертва е дале крайна победа на Ислама. И тези жертви и тези изпитание, кратко изпитание, те ни дават сила в нашия напредък и в нашия успеха. Не, че те да ни ослабват, че еди къде има проблеми, ние да ослабваме в вярата или да страхуваме. Аллах Тала е казале в Коран Карим едно място. Наистина тези хора, които са казали, че нашия повелител е Аллах и после са били здрави в вярата, постоянно слизат ангели върху тях и те казват, че не тъгувайте, не притеснявате и влизате в тази рая, който Аллах Тала ви е обещали. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам обещания Месия е казале към това, че тези хора, които са казали нашия повелител е Аллах и са отказали от другите богове и после са били здрави в своя вяра и различни изпитания и в различни проблемите са били с здрави стъпки, ангели слизат върху тях и те казват не страхувайте и не тъгувайте и радвайте, че вие сте наследници на тези радости и тези възнаграждения, които Аллах ви обещали. Ние сме приятели в този свят също и отвъдния свят също. Аллах ни е казале, че с постоянността и с здрави стъпки Аллах става доволен. И най-здравни стъпки, това са здрави стъпки, че от четирите страни човек да гледа заплахи и смъртта и проблеми, но да въобще да не колебание да има и да бъдат толкова силни, че докато Аллах Тала на като изпитание Аллах Тала също да спира да говори с тях и да бъдат в страховете, тогава да не бъдат слаби и да не бъдат като бъзливи хора назад и въобще да не колебаят и да не съмняват, да бъдат силни в вярата, в обидата да радват и да съгласят с смъртта
и само да уповават на Аллах Таала и да не гледат към никой друг, освен Аллах Таала. Това е състоянието на един, който всеки един от нас трябва да полага върху себе си. И това състояние без помощта и без милостта на Аллах Таала не може да бъде. И когато човек дава жертви в името на Аллах Таала, тогава Аллах Таала не остава на него. Аллах Таала тича към него и прегръща на него. Затова Аллах Таала е обещале, че в този свят също ще бъде в рая и отвъдния свят. И Аллах Таала самия ни е учил тази молитва, че да бъдат здрави стъпки и да победиме на враговете, значи Аллах да помага срещу враговете. И тези молитви, когато ние ще правиме, тогава Аллах Таала ще отвори врати пред нас за успехите, че врагове после няма къде да отиват или какво да правят. Както Аллах Таала обещале с обещание Месия, наистина той ще изпълни и по крайната победа, иншаллах Таала, ще бъде на Джамат Ахмадия. Амин. Това история на които са дали жертвите и те, които са получили блага вест от Аллах Таала. Днес пак един брат ни е станали мъченик Мукаррам Халил Ахмад Сахеб и Фате Али Сахеб от град Шейхупира. 16 май 2014 година са станали мъченици. Убили са на него инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Това е случката, така е станало. 14 май 2014 година те на брошури, които са слагали срещу Ахмадия Джамат, са карали с един с друго, но те са срещу Джамат са дали дело и са правили стачка срещу Джамат Ахмадия. И ходжите много лоши речи са дали и са спирали движението на колите и на полиция са карали, че срещу Ахмадия Джамат да бъде дело. И полиция е дошло и 4 души, Гулам Ахмад Сахеб, Есаан Ахмад Сахеб, те 4 души, те са правили дело срещу тях. И в Халил Ахмад Сахеб, който е покойник, и няколко още близки роднини на него са затворили в затвора. И времето на делото срещу тях, както има делото, и на тях са дали под гаранция са извадили на Халил Ахмад Сахеб, покойник, 16 май 2014 година, петък 12 часа. През дена един човек е дошъл и близък селото е живеле и казале, че аз съм дошъл да дам храна и така и влезнали в затвор и казале кой е Халил Сахеб и кога той е извадиле пистолет и стреляле на лицето му и така той е много силен биле наранен и убиец също опитвале, че да стреля на други ахмедиците, но пистолет не е работиле и блокирале неговия пистолет. Вреда имало нещо и са извадили от него затвор, но до тогава той е станал мъченик. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Значи са затворили на този убиец, но това е състояние в държавата и за управителството, че пред офицерите в затвора някой да отива и да убива. И те са били толкова силни и слаби врагове на Джамат Ахмадия, че въобще това е състояние на ходжите, които учат на хората. Аллах и негово пророк е казале, че който убива на този човек, който казва калма ла илаха илlallah Мухаммад Расулуллах, него наказание ще бъде в ада. И те на хора казват, че той ще бъде в рая. Покойник е биле от Бхойвал. В неговия фамилия е влезнало от баща Ахмадия Джамат, двама братия Чодри Сардар Ахмад и Чодри Умардин Сахеб. 1918 година на времето на втория халиф са правили бед. И покойник е биле роден Ахмадиец
бile 61 година, когато е станал покойник. И той е работил и преди няколко години той е станал пенсионер. Той е бил редовно е правил тахаджуд намаз, значи среднощна молитва, постоянно е изследвал молитвата, петте молитви с хилафът, много обичали на хилафът и много добър характер, редовно слушали хутбето и редовно правили джума намаз. На деца много е обичали и тези хора, които са дали живота на ислама, много уважавали на тях и обичали. Чанда редовно е дале, чанда много добър ахмедиец е били. Бедни хора и слаби хора винаги грижили за тях. На джамаат служение той е бил главен секретар на бюджета и оставали зад себе си две дъщери, съпруга и две синове. Един е в Германия, Лейк Ахмед Сахиб. Един Ехсан Ахмед е от Кодамул Ахмедия. Муалим Сахиб е писале, че той много молиле и постоянно правиле дуа, молитва. И много плакале в дуата, когато фарз намаз е свършиле, неговите суннат и неговите нафал дълги са били. Значи след фарз намаз, джамаат намаз правиле и след това самостоятелна дълга молитва е правиле. Аз след намазе джума ще правам намазе джаназа, освен това намазе джаназа хазар има. Един retired муалlim вакфе джадид в Англия живееле, 17 май, 83 години е биле, починале. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Той е на последовател на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Бил е син на последовател на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. И Молви Рехмат Али Сахиб, който е бил Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия в Бехишти Макбара, гробището в Кадиян е дале на това бюджет. Той е 1995 година, 59 година е дали живот за религия и до октомври 1994 година е биле в същия пост и после идвале в Англия. В Синд той е много джамати е създале в Пакистан, Синд. Той е правиле завещание, че 10% от своето богатство да даде на джамаата. 4 дъщери и 3 синове оставиле. Един Мехмуд Ахмед Шамс, който е мраби, един син на него. Второ от джаназе Насрин Бат Сахиба, госпожа. Тя е 18 май от удар на сърцето починала е на 48 години. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Много е обичала на бедните, редовно е била в чандата, в намазите. 4 години преди изведнъж неговия съпруг е починале и много добър начин е възпитавала е без съпруг на своите деца и на система на джамата и система на хилафът много е обичала е и била е вярна, оставила е зад себе си 4 синове. Аллах да даде, Аллах да грижи на тях и Аллах да помага на тях и те да бъдат наследници на молитви, които родители се правили и тези трите джаназе ние ще праваме. Аллах Таала да даде на трима добро място в рая. Амин. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم